Здравейте! Темата на днешното видео е какви промени ви предстоят в следващите 2-3 седмици и какво ще е най-добре да предприемете като действия, така че тези промени да протекат по най-добрия възможен начин. И отново имаме два варианта – сърце и гривна. Сега помислете кой предмет ви резонира с една идея повече и да започваме. Ако сте избрали вариант номер 1, сърцето, промените, които предстоят следващите 2-3 седмици, ще бъдат свързани с някакъв ваш любовен интерес, който може да отправи малко по-директно предложение за среща или пък да ви потърси, ако не сте се чували и виждали отдавна, или ако сте в съвсем начален етап на общуване, даденият човек, който представлява интерес за вас, може да предприеме малко по-директни и значими действия, отколкото до сега. От гледна точка на потенциални промени, които не са свързани с любовен план, в случай, че нямате човек, от който конкретно да се интересувате, това може да означава, че ви очакват хубави неща, които ще доведат до някакъв празник. Може да сте канени на различни събития от близки познати и приятели, така че просто следващите 2-3 седмици ще имате доста поводи да празнувате и да се веселите. Отделно промени, които ви очакват, също така са свързани с емоционалното ви състояние и това да обърнете малко повече внимание на въпросите, свързани с ваши вълнения и как може тези вълнения да ги следвате малко повече, да проявите малко повече интуиция спрямо тях и да предприемете малко повече конкретни действия, така че нещата, които ви вълнуват, да започнете да действате спрямо тях, а не да остават на ниво въображение и просто прекалено преобмисляне. Отделно част от промените, които предстоят, са свързани с проява на повече креативност, изобретателност, това да си повярвате, да повярвате в собствените си умения и таланти. И ако се умеете да го направите, може да има доста позитивни и интересни изненади. Част от тези изненади може да са неща, които не вървят съвсем по план и както сте очаквали, но пак бихте могли да направите най-доброто спрямо ситуацията, ако отново се замислите за различни варианти за действие и следвате своя вътрешен глас и също така се слушате в сърцето и това какво е наистина важно за вас. Естествено, винаги когато се слушаме в себе си и желанията си, е хубаво и както да се умеем да слушаме сърцето и интуицията, така и все пак да проявяваме здрав разум относно различни ситуации. Ако сте избрали този вариант 1, очакват ви общо взето хубави поводи за празници в най-близко бъдеще и също така благоприятно развитие от гледна точка на личен, романтичен и работен план, стига да действате по някакъв начин
и стига да проявите малко по-решителни крачки напред, всичко ще се нареди по начина, по който искате. И както споменах, дори да има някакви леки обърквания, отново с така повече действия, нещата ще са като цяло позитивни. Благодаря, ако сте избрали вариант 1. В случай, че този предмет не ви е резонирал, сега ще преминем към вариант номер 2, който беше гривната. И сега какви са промените в най-близко бъдеще за вас и съвет за действие. Част от тези промени може да са свързани с това да трябва малко повече да обърнете внимание на своите истински емоции, желания и своята чувствителност, и всъщност да се погрижите за себе си в емоционален план. Примерно, ако имате нужда от малко повече почивка, в случай, че напоследък са ви се струпали малко повече вълнения, дайте си тази почивка, дайте си време да обмислите какво се е случило до сега, така че когато решите да продължите напред, то да не е прибързано, а с ясното съзнание, че каквото е имало да решавате като важни въпроси за вашето емоционално здраве, те да сте им обърнали достатъчно внимание, време и да сте подходили с нужната грижа към тях. Други промени може да са свързани с това да има промени във вашето финансово състояние, от гледна точка на това да ви бъде поднесена някаква възможност, която не ви е съвсем по сърце, или пък не е варианта, на който най-много сте се надявали. И може да има така финансови промени, които също може да не са най-оптимални, но имайки това предвид, възможности, които може да не са ви по сърце, ако все пак ги обсъдите с работодателя или с хората, с които по някакъв начин си взаимодействате, би могло да се измисли някакъв вариант, в който всъщност изникват и допълнителни възможности, които всъщност биха били по-благоприятни от първоначалните. Така че с по-ясна комуникация бих се получили нещата. И като трета потенциална промяна и съвет е, че може да имате някакво сравнително кратко пътуване, което да бъде някъде покрай воден басейн, като например язовир, река, море. Просто предстои ви промяната в следващите няколко седмици. Би била свързана с пътуване, може да е работно, може да е почивка, може да е посещение до село. И така, благодаря ви, ако сте избрали вариант 2. Надявам се някой от тези варианти да ви е резонирал. В случай, че не, ще имаме още доста видеа по темата с потенциални промени, съвети и четения за разтоварване. И помнете, че всъщност каквито и карти да ни се паднат, ние винаги имаме силата и възможността да направим най-доброто от тях. Така че бъдете здрави и успешна седмица!